Сега ще опитаме да направим видео на водопада, който се открива докато... Ето, чува се звука. Докато се ходи по хайдушката пътека. Видео без статив. Смяташ ли, колега, че е време да приключа с видеото? Включи се, моля те, звуково в репортажа. Приключвам. Искаш ли да те снимам и тебе? Добре. Моят таен колега, който няма да ви издавам кой е. Добре. Чакай.